хората от YouTube. Аз съм смесвах си играя на Binding of Isaac, Large of the Lamp, епизод 2. Завръщам се с клиповете. Поне за днес. Правих си най-сетна към тасата. Просто хора... Чакай, паяк. Но мразя така да ми минимизира тъпата игра, хора. Но мразя. Това честно казано не знам от какво е и ме дразни някакви много хора. Това не паяк там е бъгнат. Аз не съм играла Isaac от доста време, така че сега реших да се запиша някакво клипче. То пак ще престана, защото ме дразни и гледа много цели. Ако ме беше бил една паяк. Не съм играл доста давно да Binding of Isaac, така че сигурно си личи да е. Що си използвах тъпото нещо, бе? Кажи, че монстр... То е лесен. Само трябва бягаш. Трябва да щупиме това. Не бе. Стига, бе. Аз съм рип още първата. Но хора. Почвам от начало, просто тук нещо стана и цъкнах да влизам в... Аз също не знам какво цъкнах. Те гадни паяци, много ги мраза, много ги мраза паяци, Ля гръмтия Тито. Те първо не бяха дори близо. Добре, махнахме ги от живота най-сетне. На Binding of Isaac живота. Дайте да щипиме... сърчетен. Ще влезем явно на макс кръв. Ще влезем това явно на макс кръв при... Искам да е монстър. Монстрото е лесно. Стига, бе. То е лесно, ако не ми минимализва играта. Ето така. Ето. Стига спамвал такива, бе, пак. Това става много по-трудно, бе. Аз не съм играл от доста време, но все пак... ти ще престанеш ли, защото ми писна от тебе, бе? Писна ми от тебе, бе. Писна ми, бе. Мале хора, от колко време не съм играл. Майко... Аз от последния клип на The Binding of Isaac не съм играл сериозно. Мен ще ме убият, много ясно, брат. Стига. Аз на 3 минути фейлвам 2 пъти, хора. Какво е това? Но мухичките са горе-долу лесно, сване тая, че тя... как ще му цели, же? Чакай, стигаме минимазово тъпата игра, дай сега, бе. Много проблеми, бе. Гледай, аз съм бот от всякъде. По дяволите трябва да прави това? Някакъв костюм. Това е дете на... Да ти отсити там пари, по-добре да се прибува. Хора, влизаме при бос. Този го обичам, Как го направи това, бе? Майка ти грозна. Аз съм рипсъм. Ще тръгнах към него, аз съм бот. Добре, хора. Да си играем тук с много Isaac, че ще умрем. Аз съм сигурен, че ще умрем. Аз съм просто убеден, че ще умрем тук много време. Мразните гадни мухички. Само да знаете колко ги мразя. Те мухи. Особено тази долу дете. Аз мога да оцеля един ден. Защо пък не? Добре, убиха без мисъл. Damn, кажи ми, какъв терен? Тук, това вече в моите води. Тук вече го махаме този бос. Този бос е зец.
трофейс. Това ми прави някакви трофейсове тук, хора. Писна да го гледам. Чакай, аз забравих да тръгна, бе. Ха-ха, да те яд. Ме стъпна кокошка, бе. На кокошка си тут, бе. Не, стига. Стига ми минимайзо от тъпата игра, бе. Сега стана по-опасничкото, защото това лети и направо ще ми едва по-бързо. Майка си ли, баща си ли там? Арумри, бе. Фани е тая, бе! Спях, бе. Аз съм без про, бичес. Гледай така става, Не ми ръви, бе. Само няма ми ръве, ще разбрали, бе. И най-сетне стигнахме до втора стая, хора. Чакай, аз те паци не ги бях видял, също ти. Как ми ти взе... Абе, хора, вие нормални ли сте, бе? Само да ти изхъбих тъпата паричка. Служава ли си, бе? Не си заслужава, бе, аз съм на макс кръв, бе. Какво? Ключен цент. Някъде е заключена врата, има ли ла? Да се факам. Да имах 3 парички, ще си взема това сърците. Една паричка. Кирка ли? Кирка. В Майнкрафт ли сме, бе? Така, хора. И да се извина от името и на Йоан, че не сме качвали в това, защото, нали, почахме даскал и всичко, нали, аз направих телен стрим направо за това. Така че много се извиняваме. Но ето, че аз се върнах някакси с клиповете към тасата ми прави много проблеми. Но поне те знам какво да правя, като ми направи проблем. Защото то ми прави перманентно тези проблеми, ви хора. Перманентно. Ако искате да си изтеглите към тасия, просто го направете от арената. Защото лично на мен бъгва тония сайт Мега. И си го изтеглих от арена и никакви проблеми, брат. Все едно съм я купил, хора. Поне за сега, защото това е клип, който правя за първи път, но нали ви казвам, няма смисъл да се занимавате. От арената абсолютно също, даже мисля, че е по-хубаво. Гледайте, бе, много мразе. Не, бе! Отключих на файта, добре. Отключих на файта, хора. Тук клипа няма бъде много дълъг, ще бъде около 15 минути. Ще направим още една игра. Последна игра, хора. Защото, нали ма разбирате, че искам да снимам и на Source вече. Просто съм много хайпна да пробвам отново Source, хора. Много искам да се завърна в една поредица, в която бях започнал преди 1 месец, хора, и много съм хайпнат. Просто много искам да видя. Много искам да се завърна с нея. Мисля, че с 7 или 6 епизод на играта ще се завърнем и след малко ще снимам клипа на нея. Не е сигурно цял ден това ще прави, снимам клипа на... Много съм хайпен просто да видя как... Отново се завръщам в да... Не, бе! Как отново ще се завръщам в любимата ни поредичка, така е Source. И тази една поредичка The Binding of Isaac, която ще качвам по-редичко така. Това са ми двете поредици. И имаме най-ден за една поредица, но това е от браузър игрите. И... Още не съм много сигурен дали ще я направя. Така... Взимаме си бомбинето. Просто през тази една или повече една седмица, в които не съм снимал, повярвайте ми, съм си правил, съм се питал да се правим към тайсата и всякакви такива тем подобни глупости, хора. Това е просто да
нямаш как да си снимаш, а да имаш желание. Това е просто много тъпо. А YouTube сте новите апдейти, просто не знам как ще се оправиме. Нали ма разбирате, че това трябва да се извънземно, за да го направиш. Трябва да събираш много гледания, а те малките YouTube канали като нашият, като на нашите приятели от моят клас и не само, просто не знам, този нови апдейт е супер големия шит. Ако не го знаете, мога да видите клипа на Кроко, той там е обяснил всичко подробно. Абе, мразя го това, хора, виждате просто, много мразя. Аре. Това не знам за какво беше. Да съм на половин сърценцен. Добре, хора, и ако клипа ви хареса, можете да се абонирате за нашия канал и в следващото видео.